Здравейте, ви боксюзари. Аз съм Свилен и днес ще ви покажа. Тоест, чук се казвам. И днес ще ви покажа как да се направите кактус и пъмкен ферма. Значи първо ще трябва да направите. Ето е такъв фармланд. Тук трябва да сложите дърт. 3 блокчета разстояние, така да има от водата. И тук пак. И тук вода, за да напояте почвата. Да ще правим мелам и пъмпкин ферма. И закривате водата с това. Така се каже. Слайбове. И започвате да обработвате почвата. Не ще го направя по-бързо. Да и осветявате тук с торчове. Слагате огради и фенцгейт да си минавате. Това фенцгейт на мен не ми харесва, честно казвам, но малко е такъв мъничък, но все едно пак става за нещо. Така. Тук слагам pumpkin seeds и тук слагам melon seeds. Слагам bone meal. И само казвам, че правим го така и само тук слагаме сейдове, защото не пъмкина и мелона ще порасна тук върху това, а тук или тук. Което е малко така странно, но все едно. И сега да гледаме. Те. Скука. Ап, ето. И излезе един пъмкен. Ами, не знам колко бързо става, но все ми едно. Просто това май е единствения начин, който да стане. Еми да. О, мелан дали ще излезе? Искам мелан. I want a melon. Give me a melon. I am creeper with слушалки. И казвам, чико. My melon. Няма да ни даде тази плодородна земя. Та-да. Просто идвам ще ви покажа моята автоматична кактус ферма. Ето е нея. Аз ще направих и тя колекционира тук. Разлага пара кактуси тук вътре. Мога да направя място, което да съби. Дай тук гръм на крипър. О, yes. Ето порасна единя. Ето виждате. Порасват. Един дей. О, и пъмкините. Така че късмет. И ящи единя на воля. Мелан. Hey, I love some melon. I love to eat some melon. Yeah. Дуже ми донесе помогнал.